Съм. Добре, аз чакам, че още няколко секунди, че ще дойде са бомбинг рън. Добре, сега редеплойвам. Това Пантер Клева. Да. О, сега ще ги разцепваме. Отивам на Гънър място. Reloading 75 мм. Гън. Ако искаш да наблюдай мапа от време на време, ми кажеш как я карам, за да не става къде е. Аз викам си караш по главните, възможно най-елегантни улици, пътеки, бат. И че те опътвам, да. Това ми е другата работа. Ще ти слагам чекпоинтове. Как беше? Пинк. Ще ходиме... Че това... кара по съвсем различен начин. Да. Пингнал съм ти нещо. Да, виждам. О, тук се ръпат скорости. Оп, спри, спри, спри. Спри. Какво е това, бе? Тук не мога има нещо. А, давай. Давай, това е. По този път мога да тръгнем. Пази камъни. Пътя. Сега бавничко. Айде, барай.
А тук нека трябва да се покажем вече, Майя, да надникнеме. Пази само, защото е стръмно много. Там долу беше най-добре. На пътеката, на завоя. Какво виждаш? Виждаш ли нещо? Стой за малко. Вие къде съм? Тука... Много малка видимост. Почти никаква. Аз викам тръгна към нашите хора, брат, защото тук няма никой. Давай. Най-интересното, че и аз имам MG. Мисля, че тук ще искаш да спреш, Майя. Да. Да спре. Оп, точно тук искам да спреш. Браво. Тук имам видимост към моста. Тук се гърми нещо в началото. Ама нашите са оттам, в началото. Те набиват. Тоест, не, Нашите са... от другата страна са, бе, чакай бе. Нашите са по средата, лад. Да, виждам ги, да. Тия са другите. Налево всичко е тефно. О, тресна, бе. О, виж ли го къде е? Долу ниско. О, виждам го. Оп, трябва през реда. Глупака. Оп. Презареждам. Директно в каската. Айде пак. Дай. Убит. Килнат. Ха-ха. Ти правиш ли точки с мен? Не ме интересува, бе. Кефите. Не, бе, то не ти ги дава, то после накрая си гледаш какво що е ставало. В момента Има ли Няма да ни- местим? няма никой. Че тук О, трябва да карам. Пуца се. Тук ни е са добре на нас, да ти кажа честно, като позиция. Даже доста добре бих. Бе, на моста май има танкове, които не са наши, знаеш. Видях един камион. Артито го пуцат моста в момента. Нямам видимост на моста, самия мост, защото отстрани гърми се, ама не Аз си виждам да измисля има нещо. куполи и нещо. И че шърмаката беше GG бат. Отсека. Да катерим или? Моли ми ме през реката, бат. Или да минем отдолу през релсите. Да им... Играл си. И надолу, и да ги фланкнем некс. Нема, тук нема. Тук нема. Тук
през моста само. Дай ще бутаме с нашите през моста. Еми, ай. Но при това да видим какво става. Момент. Да, тук нищо не се вижда. Не виждам нещо. Не. Да, това за да забие трябва да му наръчкаш скорости. Тук искаш ли да завъртим надесно да видиш? Налево по-скоро. Еми, местим какво в момента. Давай. Не бе, за сейфти. Yes. Оп, има. Ще изправиш и танка, че да не сме sideways. Аз ще изправя урадието. Чакай, изпуснах и главата. Какво напри? Дай напред. Оп, спри. Готово. О, нацепих канче на някой тук, бат. На хипфайр с танка. Там са на десната кула нека. Точно пред нас. Пуцам на там. О, Виж? много Да. Дестройнахме enemy outpost. бате. О, камион, наляво, камиона. Ляво, още, виж. Влезнам в гората, нека. Видя ли? Да. Найс. Много трудно е, там е много вече дистанса, бате, знаеш. Играта просто не мога да ми рендерне. Удариха ли ни? Не, опитват се.
Добре, дай да напредваме с нашите. Бате, пием канче. Добре, дай ще остане още малко. Аз там където съм, има ли нещо О, удари общо? нещо. Удари нещо направо. Давай, има към тук. Его е, Кое? кинаха. Нещо ни тепа танк. Я видиме. Имаш и видимост. Не. И аз да пробвам да реперна ли, какво да направя? И ми То не веригата може. е наполовина GG бат. Да бе, добре сме. Чай да Видя ли револна на... Трябва да револна на това. AP-то. Да, и сега извади ми от тук малко нагоре, за да излезе с оръдието да го видя. Върни се. Чай Найде. сега, т.е. назад да искаш. Назад малко. Защото тръбата отпред ми пречи. Релста, бе. Оп. Още малко нагоре трябва. Това нагоре, какво е? Тоест, ти караш сега чай, ти караш назад. На заден карам са. Сега карам на заден. Оп, трябва да излезеш на релсата, където ми сочи купола, разбираш? Наляво демек. И сега дай напред, за да излезеш на релсата нагоре. Да, се, че те се Лев и приключат направо. тук. Оп, стоп. Ти ли какво стана? Не виждам. Видях. Пуцай го. Спри. Релодвам. Той не може да пробие. Скри се, копалец. Ти ли го маркираш това? Не. Пуцай там с направо. Некой ми дава интел. Имаме трети човек просто. Опа. Видя ли го къде? Видя го, не. Кой се мести? Аз ли мести? Какво мести? Това ни размести малко. Да, той ни размести, да. Веригата си е бава майката. Пуцаш ли го още? Не, изкай се още веднъж.
Ба, тия нашите превзех. Качихме. Сега тук ще се вижда какво сме направили. Първо си отиваш до склада и им даваш commendation зад. Цъкаш на това кръчето за тех. Влево. Accommodations ли? Да. И Promoted! И ти ли имаш 21 кила? Уе, Какво? викам и ти ли имаш 21 кила? Имам 205, какво ти означава това? Combat Effect. Не е personal stats, най-долу ляво. Има едно personal stats. Аха, така Infantry Kills 16. Ба, аз имам 21 longest kill, ми е 360 метра, бе.